Hello again. I'm here to tell you some basic things you need to know about questions in English and how to make questions. Бих искала да ви запозная с някои основни неща във връзка с това как правим въпроси на английски. First of all, let's say that there are two types of questions: yes-no questions and WH questions. Можем да говорим за два основни типа въпроси. Едните са yes-no въпроси, които очакват отговор да или не. Да кажем Are you listening? И другия тип са WH questions. Това са въпроси, които започват с въпросителна дума, като where, when, why, what are you doing? Така, нека първо да се спрем на въпросите от типа yes-no questions и принципа, по който ги правим. Yes-no questions използват спомагателен глагол за даденото време и въпросителен словоред. Както ще видите след малко, при тях имаме следният модел: спомагателен глагол плюс подлог плюс главен глагол. Какво означава това? Ако имате изречение в сегашно време I have a brother, както знаете, за present simple, за сегашно просто време, използваме спомагателен глагол do, или за трето лице he, she, it използваме does. И за това в случая I have a brother, въпросът ни ще бъде Do you have a brother? Ако имате изречение от типа на he works in a bank, въпросът ни ще бъде Does he work in a bank? Виждате, че и в двата случая имаме този модел: спомагателен плюс подлог плюс главен глагол, който ни е тук в инфинитив. Да погледнем един пример в минало време. Past simple. I saw a film yesterday. Както помните, в минало време ползваме спомагателния глагол did за всички лица и получаваме следния въпрос: Did you see a film yesterday? Did you like it? И така нататък. Тук отново повтаряме този модел с спомагателен did плюс подлог you плюс главен глагол see. Той трябва да бъде в инфинитив. Ако имаме изречение от типа на I have been there before, което е в present perfect, и глаголът ни е have been, тук спомагателният глагол е have. И въпросът се получава така: Have you been there before? Ако питаме за Jack, да кажем, в трето лице единствено число ще бъде Has Jack been there? Отново следваме въпросителния словоред и моделът с спомагателен плюс подлог плюс основен глагол. В Present Perfect основният ни глагол been е третата форма на глагола. Да видим примерът с Present Continuous. We are listening to music now. Are listening. За да направим въпрос, имаме следното: Are you listening to music now? Тук спомагателният ни е are и той във въпросът минава преди подлога. Разместваме Are you listening? Основният ни глагол е в ing форма, в Present Continuous. Видяхте във всички случаи по-горе, че използвахме инверсия. Инверсия, това е принципът, по който правим въпроси. Представлява размяната на местата на подлога и спомагателния глагол, за да образуваме въпрос. Единственият глагол, който не използва спомагателен, когато правим въпроси с него, това е глаголът to be, глаголът съм. Както знаете, глагола съм прави въпроси сам със себе си, само чрез разместване. Тоест, you are hot, are you hot? He is married, is he married? И така нататък. Сега да се спрем на въпросите, започващи с WH, въпросителна дума. Те могат да бъдат два типа: subject questions или въпроси към подлога и object questions, въпроси към останалата част на изречението. И те се образуват по различен начин. Какво имам предвид? Да видим следният пример. My parents enjoy gardening. Who enjoys gardening? Кой обича градинарството? Първият въпрос е въпрос към подлога. Той започва с въпросителното местоимение who и се отнася към подлога. My parents в случая.
Забелязвате ли как е образуван този въпрос? При него не използваме въпросителен словоред. Единствено заместваме подлогът my parents с думичката who. Нататък словоредът се запазва съобщителен. So, who enjoys gardening? Това е пример за subject question или въпрос към подлога. Единственото, което тук променяме е, че глаголът enjoy приема S. Who enjoys gardening? Това става така, защото задавайки въпросът кой, глаголът се използва в единствено число и за present simple ни трябва S към него. По същия начин бихме питали кой знае? Who knows? Да видим вторият въпрос. Тук искаме да попитаме какво харесват моите родители. Какво харесват те? Това е въпрос не към подлога, а към допълнението или object question. Когато задаваме този въпрос, следваме досегашното правило за въпросителен словоред и за спомагателен глагол и получаваме следното. What do my parents enjoy? Това е въпрос към допълнението, започващ с what. What do they enjoy? Да видим друг пример. The Smiths are having a party next door. Who is having a party next door? This is our subject question. What are the Smiths doing next door? Where are the Smiths having a party? Както видяхте, в първият въпрос към подлога Who is having a party next door? Заместихме Smiths с думата who и нататък словоредът ни е разказвателен. Who is having a party? Пак имаме единствено число в глаголната форма. В другите два въпроса използвахме инверсия. What are the Smiths doing? Where are the Smiths having a party? Сега да видим един пример в минало време. John went on holiday on the 15th of September. Въпросът към подлогът ще ни бъде Who went on holiday on the 15th of September? А другите въпроси ще бъдат When did John go on holiday? Where did John go on the 15th of September? Отново в първият случай запазваме разказвателния словоред, докато във втория и третия въпрос, виждате, използваме спомагателният did и словоредът спомагателен плюс подлог плюс главен глагол. Друго нещо, на което искам да се спра, това са въпросите, включващи предлози, по-специално в типът WH questions, случаите когато имаме глагол плюс предлог или прилагателно плюс предлог. Let's look at this example. I sent the letter to Jack last week. Изпратих писмото до Джак миналата седмица. Искаме да попитаме на кого изпратих писмото. So the question starts with who. And it sounds like this. Who did I send the letter to? Забелязвате ли, че предлогът остава в самия край на въпроса? Има един вариант, в който може да чуете или да срещнете to whom did I send the letter, но този вариант е архаичен, остарял като стил или пък се използва в много официален стил на английски и по-рядко се използва. Да видим още един пример. He lives with his mother. Who does he live with? С кого живее той? Виждате, въпросът започва с who, въпросителното местоимение, правим въпросителния си словоред и глаголът live върви заедно с своя предлог. Who does he live with? Let's look at some more examples. We are waiting for the train. What are you waiting for? She comes from Spain. Where does she come from? Има и прилагателни, които също се използват с определени предлози на английски. Това са, например, afraid of, interested in, keen on or happy with. В WH questions предлозите отново ще бъдат в края. I am afraid of spiders. What are you afraid of? Or he is interested in physics.
What is he interested in? I am happy with my job. What are you happy with? And so on. Okay, I hope that was useful, and now it will be easy for you to do the grammar task which your teacher has chosen for you. Good luck with that. Bye bye.